Така, тази вечер ще говорим за нещо много, много чувствително. Това, което Святия Дух ми е говорил от месеци. Съм чувал в себе си думичката: душата ми е прескръбна до смърт. Тази дума съм я чувал през цялото това време, през тези всичките месеци. Не знам колко месеца чувам тази дума вътре в себе си. И онзи ден просто докато си стоях така, слушах хвалени Святия Дух, наистина ме притисна ме, така да кажа, и Той ми каза защо чувах тази дума. Исус го казва, ако си спомнете, в Матей 26 глава Исус го каза това преди да бъде предаден, нали, точно вечерта, когато ще да бъде предаван. Той каза: душата ми е прескръбна до смърт. Темата се казва пресоване. Темата се казва пресоване. Амин. Така, какво значи пресоване? Какво значи пресоване? Преса е машина или нещо, с което пресоваха маслини тогавашно време, нали, когато по времето на Исус са изтисквали маслините. До толкова са ги изтискали, че те почваха да пускат, нали, своята мазнина. Взимаха олиото от тях. Най-доброто взимаха от маслините. Тази преса мачка, докато изтече всичко от маслината и докато маслината остане просто кора. Толкова много стиска. Нали, днес има преси, машини има за пресоване. Нали. Тогава не знам какво е било, как е било. Така, това, което Святия Дух ми откри, е много, много дълбоко. Искам много да внимавате. Матей 26 глава, 36 стих. От 36 стих надолу ще четем. Матей 26, 36 стих. Тогава Исус дойде с тях на едно място, наречено Гецимания, и каза на учениците си: стойте тук, докато отида там да се помоля. И като взе със себе си Петър и двамата Зеведееви синове, започна да скърби и да тъгува. Тогава им каза: душата ми е прескръбна до смърт. Постойте тук и бдете заедно с мен. И като отиде малко напред, падна на лицето си и се молеше: Отче мой, ако е възможно, нека ми отмине тази чаша. Не обаче както аз искам, но както ти искаш. Дойде при учениците и ги намери заспали и каза на Петър: не можахте ли поне 1 час да бдите с мен? Бдете и се молете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото е немощно. Пак отиде втори път и се помоли: Отче мой, ако не е възможно да ме отмине тази чаша без да я пия, нека бъде твоята воля. И като дойде пак, намери ги заспали, защото очите им бяха натежали. И пак ги остави и отиде да се моли 3 път, като каза пак същите думи. Тогава дойде при учениците и им каза: още ли спите и почивате? Ето, часът наближи, когато човешкият син ще се предава в ръцете на грешници. Станете да вървим, ето приближи се този, който ме предава. И когато той говореше, ето, Юда, един от 12, дойде, и с него голямо множество с мечове и тояги, изпратени от първосвещениците и народните старейшини. Тази история е много разкрита и почти човек не може да намери, нали, нещо като откровение. Обаче Бог ми показа, Святия Дух ме прекара през
е една гледна точка над нещата, над които, нали, ми даде разсъждение. Защо Исус дойде, отиде в Гециманската градина? И какво е Гецимания? Тя се нарича, по-еврейски се нарича, нарича се маслинови насаждения. Сега някои казват, някои го превеждат като маслинена преса, и пък други маслинови насаждения. Нали? Аз така го намерих, понеже търсих, нали, за Гециманската градина, нали, от еврейската дума преведена е маслинови насаждения. И двете са верни. И маслинови насаждения, и маслинова преса. Пак е вярно. И двете са верни. Защо отиде Исус? Защо отиде в Гециманската градина, преди да бъде предаван? Какво се опита Исус да покаже тогава и какво сега на нас ни показва, отивайки в Гециманската градина? Виждаме как Исус, като маслина, която всеки момент очаква своето пресоване, влезе в маслиновата градина, която и също ни показва пророчески как ние самите ще бъдем присъдени към маслиновото дърво. Езичниците. Исус преживява агония на страх и притеснение и вътрешен ужас, защото предстои да бъде смазан, както маслините се пресоват. Биват смазвани, докато не изцедят от тях и последната капка масло. Виждаме дори и нещо повече. Когато докара учениците си със себе си и постоянно им казваше да се молят, това ни разкрива как ние трябва да се освещаваме, за да не паднем в изкушения, когато дойде Юда. Какво значи това? Виждаме как Исус, влизайки там в Гециманската градина, той се полага на пресоване. Както маслина очаква своето пресоване, за да даде най-доброто, за да даде онова, което трябва. Той по същия начин влиза в Гециманската градина и чака своето залавяне. Чака залавянето си там вътре. По същия начин сме ние днес. Всъщност, умирането на кръста е пресоване. Да позволим на Святия Дух да пресова характера ни. Да позволим на Святия Дух да пресова желанията ни. Да пресова всичко, да ги смачка. Да смачка егоизма, егоцентризма, всичко това, което ни води в плът, да бъде смазано. Плътта да бъде смазана, за да може да даде духовни неща. Духа да работи в нас. Исус, предавайки плътта си на кръста, той всъщност отива точно както маслините отива, точно така в пресата отива. Бивайки смазан, какво дава? Кръвта си. Както маслината дава маслото си. Нали? Така че ние виждаме тези неща. И това е което той ни показва. Показваше на учениците и показва на нас. Когато отиваше при учениците постоянно и казваше на учениците: бдете и се молете. 3 пъти едно и също им каза: бдете и се молете, за да не паднете в изкушение. Сега, това, което Святия Дух ми показа, сега това, което ние правим, нали знаете как в
апостол Йоан в Йоаново казва, че Исус ходатайства за нас. Имаме ходатай в небето, който ходатайства за нас. Нали? И по същия начин той казва на учениците: бдете с мен и се молете. Това, което днес правим ние. Чувате ли какво каза на Петър? Толкова ли не можахте поне 1 час да бдите с мен? Какво ни казва това? Това ни показва време, молитва. Време. Това е нашето освещение. Той им показваше, че с освещението в време на молитва, ние трябва да имаме време на молитва, за да се освещаваме в него. И не просто освещение. Когато ти застанеш да се молиш, когато ти влезеш в тайната си стаечка и застанеш да се молиш, ти всъщност сядаш на колене до Исус и започваш с Него заедно да ходатайстваш. Както те тогава бяха, Исус искаше заедно с Него. Бдете, казва, молете се с мене. По същия начин днес Той го казва за нас. Да бдим и да се молим, да бдим и да се молим в тайната си стаичка. И да знаем, че Той е там с нас. Както тогава в Гицеманската градина, така и сега. И знаете ли, тази болка, и агония, която преживяваше Исус тогава, беше, защото все пак беше в плът. 100% в плът, 100% в дух. И онази агония, която преживяваше Той тогава, беше в плътта. Обаче в духа Той имаше сила. Това не се е променило. Тогава преживяваше една мъка. Сега мъката на Исус е още по-голяма, понеже времето идва. Времето идва. Е времето, в което Той ще дойде. Много наближи. И колкото Той вижда, че хората, църквата не е готова за Неговото идване, Той скърби в себе си. Наистина скърби и ходатайства пред Бог. И по този начин, докато Той сега го прави, Той ходатайства пред Бог за нас, по този начин, когато ние влизаме в тайната стаичка и ние се молим заедно с Него, ние ходатайстваме. Ние ходатайстваме пред Отец. Заедно с Него. Както тогава учениците бяха в Гицеманската градина заедно с Него, така и ние сме сега заедно с Него. И по същия начин ние решаваме дали ще заспим или ще останем бодри. И ще се молим. Ние решаваме да заспиш е да се предадеш на плътта. Обаче да останеш да се молиш е да се предадеш на духа. Ние решаваме дали ще бъдем в духа, ние решаваме дали ще бъдем в плътта. Дали ще действаме по плътските неща с ленивост или ще действаме с духа, пълни с помазание и с сила. Така, ето, наближава онзи, който ще ме предаде. Юда. Знаете ли кой е Юда? Юда олицетворява нашата плът, която ако ние се поддадем на плътта, ако ние сме лениви, Юда олицетворява нашата плът, която винаги е готова да предаде Христос. Нашата плът работи със света, нашата плът работи със Сатана и е готова винаги да предаде Христос, както Юда предаде Христос. По плът. Той погледна по плът и предаде Христос. Сатана го облада, понеже той гледа по плът. И по този начин плътта може да предаде Христос в тебе. Може да предаде духа на Бога в тебе. Плътта може да предаде Христос. Ето за такова заспиваме не говорим.
Не говорим за физическо заспиване, говорим за духовно заспиване. Когато ние се предадем на ленивост, тогава плътта взима надмощие и какво прави? Подчинява душата над себе си. И тя става водител. И къде те води? Водите към предателство против Бога. Това е Юда, нашата плът. Така че ние не трябва да бъдем плътски, ние трябва да бъдем духовни. Амин. Плътта те прави да заспиваш в духа, както учениците заспаха, а духът те събужда от заблудата на плътта и изкушенията нямат сила над тебе. Нямат сила на тебе. Кога нямат сила изкушенията? Когато ти си в духа и когато не си в плътта. Тогава изкушенията нямат сила. Те ще дойдат. Съблазън, изкушение ще дойде. Обаче ако ти си в духа, това няма да има сила над тебе. Затова Исус каза на учениците: бдете и се молете. Бдете и се молете с мене. С мене. Защото когато се молиш с Исус, какво значи да се молиш с Исус? Да се молиш с Исус е да се молиш чрез Святия Дух, за да останеш бодър. И не говорим за еднократна молитва. Ние тук говорим за освещение. Да освещаваме душата си чрез Духа на Бога в Христос. Амин. И до днес казахме, че е така. Апостол Йоан казва, че Исус се моли ходатайства за нас. И ние имаме решение да ходатайстваме с Него или да се предадем на плътта. Ето това е нещото, което Бог очаква от нас. Да се предадем на пресоване. Духа на Бога да пресова в нас. Характера да пресова всичко, за да може плътските неща да се махнат и духовните неща да останат. Амин. Амин. Халелуя. Благодарим Ти, Господи. Добре, нека да се изправим. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за Твоето Слово. Благодарим Ти, Господи, за това, че Ти ни даваш тази насока. Ти ни даваш този поглед. Ти ни даваш това виждане. Ти ни даваш, Господи, насока, с която ние да гледаме, Боже. Благодарим Ти за Словото, за откровението, което изпълва нашите сърца тази вечер. Благодарим Ти, Татко. Господи, помогни ни да извършим волята Ти. Помогни ни, Господи, да извършим волята Ти, Отче, както Исус презря всичко и извърши волята Ти. Ето ни, Господи, пресовай ни. Пресовай характера. Пресовай, Господи, всичко плътско в нас. Пресовай ни, Татко. Пресовай. Смазвай, Боже, всичко онова, което се противи и бунтува срещу Тебе. Нека остане най-доброто от нас, а всичко плътско да умре по време на пресоването. Всичко плътско да умре по време на пресоването. Дай ни сила да издържим и да се предадем на пресата, без да упорстваме. И нека имаме мир в себе си, без да се страхуваме. Извърши волята си в нас, Господи. Извърши волята си в нас. Извърши волята си в нас, Татко.
Помогни ни да се приближаваме. Да не бягаме, Господи. Да не бягаме, но да се приближаваме. В името на Исус, Отче, ние те молиме. В името на Исус, Отче, ние те молиме. Помогни ни, Татко, да се приближаваме към Тебе, към Духа Ти, да поемаме духовните неща, да поемаме духовното водителство, да поемаме, Господи, начините, с които Ти се движиш. Да не се опитваме да контролираме Духа Ти, но Духът Ти да ни контролира. Нека апостолския дух, апостолско влияние, апостолско помазание да се движи в живота ни, Господи. Нека апостолско помазание да се движи в живота ни. Води ни както си водил апостолите си, Господи, както си водил учениците си. Води ни по начините, по които Ти искаш. Без значение какви са тези начини, Боже. Без значение какво ще преминем. Колкото и да е трудно, ние искаме да останем във волята Ти. Защото, Господи, трудно е в Твоята воля, но извън Твоята воля е пагубно и смъртоносно. Затова ние решаваме да бъдем в Твоята воля. Ние решаваме да бъдем в Твоята воля. Нека Твоята воля да бъде в нашия живот. Да извършим онова, за което Ти ни призва. Да извършим онова, за което Ти ни пращаш. Да извършим само онова, което чуваме от Тебе, без да добавяме от себе си. Всичко, което добавяме от себе си, Ти ни изобличавай. Да не добавим нищо, Татко. Помогни ни. Благодарим Ти, Отче. Покланяме Ти се във всемогъщото име на Исус. Амин.